да ги отбие. Върне го обратно. Антената го нищо. Това няма ли задна, не знам. Има бе, как да не, това е нищо, че автоматично. Точно той към да Има как да не. Ама то сега да бе минал. Него сега ще ги натисне, аз съм ще ги натисне. Това само и те давай. Ще чакам. Това иска да стана думчето. Ама гледа ли колко е там, да спри да мине градски орезо, ще ми кажа. Абе, дай напред вече. Че го разтегне, бе. Само не за полицайта има малко дълго. Дай да разкъса. Преги. И като спре това, кой къде ще отиде? За това пак ги давай. Айде бе, натисни. Пази какво погледнете, не си отгледни, взето кружни. Ще се сбил и като а то така че не пролата. Рейфи, че ти поеда.